Днес мили по крилата Фабио Лима. Има един път гол в предни позиции Ерик Кардиньо. Смесени изказвания от Николай Костов на вчерашната пресконференция, но най-общо казано от треньора на Левски обеща победа в днешния ден. Обеща, че неговият отбор ще направи всичко възможно, за да я постигне, а че потенциал е на лице, това е безспорен факт. Въпреки някои продажби на ключови играчи, Левски продължава с амбициозната цел да преследва тройката, тъй като тази цел изглежда напълно реална към настоящия момент. Разликата спрямо третия ЦСКА не е чак толкова сериозна и може да намаля още повече при евентуален успех днес, който ще бъде и дубъл срещу Хебър за първенство. Начало на срещата Хебър срещу Левски, приятел гледан от Пазарджик. Кордоба, Марин Петков. Левичари в тима на Левски и в титулярния став и по принцип нарушение в гръб от Архани Суфи. Логично той ще бъде предупреден от съдята, за сега обаче устно. Без повече нарушения. Иска Драганин. Тоест Драгомир Драганов от Архани Суфи да не получава официални предупреждения. Топка в наказателното поле, която Петър Девърлиев следователно ни победи последната с 4-0. Така че градацията е на лице и тя не беше прекъсната като инерция от зимната пауза. Но за сега няма изгледи Левски да спечели с повече от 4-0 днес. Ай, никой не побеждава Хебър лесно в Пазарджик. Възможно за сините. Патрик Габриел Галчев, удар, който е неточен. Или иначе казано и централната двойка в защита на Левски е с най-високата скорост в сравнение с предишни двубой. А може би точно скоростта на Кордоба е причината той да е ляв бек. Вандер Кап връща за Пламен Андреев. Този път без напрежение за Андреев. Патрик Габриел Галчев. Късо подаване за Фабио Лима. С левия крак той намира Джевата Ел Джемили. Удар от Джевата Ел Джемили, който рикошира. Още един път топката стига до него. Марин Петков, неточен изстрел. Макар че това е позиция, на която сме виждали младия Виктор Любенов този сезон. В матча за купата срещу Дунав, който Левски изигра в Русе. При положение, че Цунами го няма и Кордоба е като бек, то тогава пък няма опции за централните защитници. Значи Левски не е тима, който да се похвали с най-голямата широчина в състава. Удар на Вандер Кап! Спасяване от Петър Девърлиев. Тисовски. Центрирането на Тисовски отива аут, така че най-вероятно първата част ще приключи всеки момент при равенство 0-0 между Хебър и Левски. Това вече е факт по време, в което двата отбора показаха старания. Посрещнат с аплодисменти Шейх Диаманка. Неговите голове като количество са много близки до минутите, които е изиграл. Товарите имат попадения в повече спрямо 6 други тима. И само отборите от топ 9 вкарват по-често от тима на Пенев. Патрик Габриел Галчев напредва, намира Рикардиньо. Още по-наляво е Джевател Джебри, още по-наляво е Марин Петков. Марин Петков със удар, спасяване на Девърлиев, изчистване от Цонков, но той е твърде слабо. Още един добър шанс за Левски в самото начало на 51-та минута. Иде удара на Марин Петков, връщане към Хосе Кордоба. Левски създава опасности пред вратата на съперника, но въпросът е успява ли да окаже дълготраен натиск или по-скоро говорим за епизодични ситуации. Най-младият тим има Берое, което е похвално. Атанас Кабов. Атанас Кабов, наказателното поле. Топка към Ангел Бастуров. 1-0 за Хебър. 58-та минута. Бастуров е човека, който се разписва. Сигурно емоционален момент за Ангел Бастуров. Чи до него близък човек, на когото попадението ще бъде посветено, но ние гледаме самия гол. Начина, по който Левски няма чист ляв бек. Хосе Кордоба беше надигран от Атанас Кабов, беше надбяган.
беше преминат с подаване, което отиде зад гърба му. Оттам нататък Кордоба нямаше никакъв шанс да достигне Атанас Кабов. Има ли вариант, в който Олексий Сбун пречи на видимостта на Пламен Андреев и е в засада по време на удара? Това ще трябва да провери ВАР, за да сме сигурни, че гол остава. Хубав поглед от Атанас Кабов. Класическо отиграване от засада. Опцията пред Левски ги дискутирахме. Центриев наказателното поле. Кристиян Димитров избива. Изключително силен в играта във въздуха е Кристиян Димитров. Независимо дали това ще бъде пред неговата или пред вратата на съперник. Архан Исуф. Добро подаване за Ангел Бастунов. Марин. Добро движение от Сбум. Също Карл Сухене. Кабов. Единствени си гол през този сезон реализира в Бистрица за равенството 1 на 1 с ЦСКА 1948. Каракашев. Каракашев. За Атанас Кабов към далечната града. Кабов. Удар с глава. Избиване от Ван дер Кап. Още една добра ситуация за Хебър с участието на Кабов и след центриране от фланга. Само че този път подаването беше съвсем друг тип. А Семи Фадига е следващата опция пред Николай Костов. Но не само. Може би три смени на едно от Костов. Илян Стефанов. И още един футболист, който след малко ще се покаже, за да видим кой е. Патрик Мислович това. Или не е доволен Николай Костов от полузащитата на своя тим, или смята, че има нужда от свежи сили там. А може би и двете. Кордоба. Кристиян Димитров е почти на върха на атаката. Фабио Лима. Патрик Габриел Галчев за Кристиян Димитров. Рикардиньо, който стреля с глава, легнал на тревата. Има и засада. Макар това да е предположение. Говори се, че Любослав Пенев е бил изключително разочарован от Кабов и по друга причина. Ангел Бастунов стреля не точно. Още един шанс, подобен на Ангел Бастунов, този, който вкара гол последствие отменен. Разликата обаче е, че тук топката идва на левия крах на Кабов, на Бастунов, а не на десния. А защо Руслав Пенев е разочарован от Кабов? Говори се, че Хебър е платил трансферна сума на септември София за правата на българина. А той се опитал да избяга в Левски без пари. Удар на Фабио Лима! Феноменално попадение! 74-та минута, Левски е напред. Фабио Лима вкарва впечатляващ гол. Напомнящ на попадението, което да си ви Фадиган вкара срещу Айнтрахт Франкфурт. Не с чак толкова голяма тежест. Не срещу чак толкова силен съперник, но също много важен гол. Гол във втори пореден кръг за Фабио Лима, след като се разписи и във вратата на Арда. Много сила, много точност и никакъв вариант да реагира Петър Демерлиев. С първото докосване пое топката, обърна се, с второто стреля, това е при... Още един финт от Йоан Зино. Хебър има нужда от топка в половината на Левски, ако желая да вкара попадение. Край на този матч, пета поредна победа за Левски в първенството. 3 от 3 през 2024 година с изумителния гол на Фабио Лима.